Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за психичното здраве на хората, които са преболедували COVID-19. Ще направим анализ на изследване на Оксфордския университет с доктор Светлозар Василев. Това след малко. Президентът на Бразилия Жаир Болсонаро написа писмо до американския си колега Джо Байдън, в което се ангажира да прекрати незаконното обезлесяване на Бразилия до 2030 година и търси значителна финансова помощ, за да бъде постигнато това. До сега той беше сред крайно десните скептици към темата за промените в климата и връзката с обезлесяването на Амазонка. Писмото му идва седмица преди голямата климатична среща на 40 световни лидери, инициирана от Байдън. Сега вижте и другите новини от деня, подготвени от Милена Танасов. Най-малко 8 души бяха убити, а много ранени при масова стрелба в сортировачен склад на корпорацията FedEx в американския град Индианаполис. Нападателя, който е открил огън в малките часове на деня, се е самоубил. За сега не се съобщава нищо за мотивите и самоличността му. Това е поредната масова стрелба в Съединените щати в последно време. В края на миналия месец 4 души, включително дете, бяха застреляни в офис сграда в Южна Калифорния. На 22 март 10 души бяха убити при стрелба в хранителен магазин в Болдър, щата Колорадо, по-малко от седмица, след като мъж застреля 8 души, включително 6 жени от азиатски произход, в спа-центрове в Атланта, щата Джорджия. Като откровен и уважителен определи разговора с руския си колега Владимир Путин, американския президент Джо Байдън, в изявлението си за последното развитие на отношенията с Русия. Изявлението му беше предварително оповестено от Белия дом. В него Байдън подчерта, че Съединените щати не се стремят да ескалират напрежението с Русия, но са готови да наложат още санкции срещу Москва. Вчера Байдън подписа указ за налагане на нови санкции срещу Русия, първите откакто той встъпи в длъжност през януари. Света се доближава до най-високото ниво на разпространение на коронавируса за целия период на пандемията. За последните два месеца е отчетен почти двукратен седмичен ръст на броя на заразените, съобщи генералният директор на Световната здравна организация. Броя на хората, починали вследствие на инфекция с коронавирус във Франция, премина психологическата граница от 100 000 души. Така страната стана третата в Европа след Великобритания и Италия, преминала този праг. Преди дни авторитетното медицинско списание Lancet публикува изследване на Оксфордския университет, проследяващо 236 000 пациенти, преболедували COVID-19. Според резултатите, една трета от тях развиват психиатрични разстройства в рамките на 6 месеца след боледуването. Какво означава всичко това, ще ни обясни психиатърът доктор Светлозар Василев, преподавател в здравния департамент на Нов български университет. Здравейте, доктор Василев. Подобни проучвания бяха правени в Съединените щати и в Великобритания миналата година. Още веднъж ги потвърждава новото проучване. Какво означава това? Какъв тип психически разстройства развиват хората? Първо да кажа, че това е много авторитетно изследване от много авторитетен колектив, който се ползва с изключително висока репутация в научните среди. Второто нещо, което искам да отбележа, е, че то обхваща 1/4 милион души, чрез които са проследени. Огромна цифра. За първи път се прави подобен вид изследване с толкова много хора. Те са проследени през електронен регистър. Всички тези хора, които са преболедували COVID, са следени какво се случва с тях от гледна точка на неврологичния и психиатричен статус за период от 6 месеца. И се оказва нещо, което ние клиницистите знаем отдавна, че на практика толкова тежко боледуване, колкото е по-тежко протичането, ако има хоспитализация, особено ако е в интензивно отделение, толкова по-тежки са осложненията от гледна точка на психичното здраве. На практика около 20-30% от преболедувалите развиват състояния като безсъние, депресия и тревожни и панически разстройства. Това са така наречените чести психични разстройства, които като цифри от гледна точка на това какъв е риска да се случи веднъж в живота на човек са подобни. Да. И тук виждаме как едно външно обстоятелство, каквото е в случая пандемията,
преболедуването от COVID довежда до това същият процент хора да се разболеят 6 месеца след преболедуването. Ние сме подготвили и тази диаграма, която публикува списанието. Ще покажем на екрана и на зрителите. Но на какво се дължат обаче тези психични разстройства? Дали страх от болестта, цялата атмосфера наоколо? Как се обяснява, че COVID-ът действа различно от другите грипове, например, с които е сравнено в изследването? Все още се търсят обяснения, но психиатрите отдавна знаем и епидемиолозите в областта на психиатричните разстройства, че различен вид неблагополучие довежда до повишен риск от развитие на подобен вид състояние. Виждаме сега диаграмата на екрана. Да кажа, че с червената линия това са резултатите за COVID. В сравнение с други, с грип. Това са 6 състояния, да, които на график, всяка отделна графика е за различно състояние. При синята чертичка във всяка от графиките са честотата на психиатрични разстройства при преболедуване от някакъв вид инфекциозно състояние в същия период. Виждаме, червените чертички са при пациентите преболедували от COVID. Те са много по-високи при всяко от тези състояния. Тоест, преболедуването от COVID-19 в значителна степен повишава риска да се разболеем. Някои от тези пациенти, това е интересно, вече са били диагностицирани преди това с депресия или с тревожни състояния и тук има рецидив. Но при около 15-20% това са нови случаи. Хора, които никога не са страдали от подобен вид проблем. Да. Направи ми впечатление, че данните са разделени също на пациенти, които са били в болница и които не са били в болница. Точно така, тези, които са били в болница и още повече тези, които са били в интензивно отделение, при тях честотата, т.е. риска да се разболеят, за съжаление, обяснимо е по-висок. Това е индивидуалното бреме. Всеки от нас, лекарите, които дори да не работим в инфекциозно отделение или в спешно отделение, където предимно са болни от COVID, знае какво е там. Знае как се чувстват пациентите, както и медицинския здравния персонал. Така че за нас това е съвсем обяснимо, но освен това искам да кажа, че бремето засяга и семействата, засяга и обществото като цяло. До сега ние вече една година и един месец се научихме до голяма степен в голям процент от случаите да лекуваме това състояние и неговите усложнения. Сега обаче се оказва, че има усложнения, които касаят емоционалния ни живот, отношенията с хората и психичното здраве. И това са доста сериозни състояния при един огромен процент от хората. Броя на инфектираните в света е надхвърлил 60 милиона. Един български инфекционист наскоро изчисли, че България сигурно 2 милиона и половина са преболедували. Ако една трета от тези хора наистина имат тенденция за психиатрични заболявания, това е много сериозно. Тези хора са учители, пилоти, лекари, преболедували журналисти, което не е толкова важно. Преболедували лекари, психиатри. Да. Как се справяме с това изобщо? Трудно се справяме. Днес погребахме моя тъст, който също се разболя и почина от осложнение от COVID. Така че много добре усещам по себе си и по цялата фамилия, как не спим от както той влезе в болница. Много добре знаем как се чувстваме. Слава Богу, при нас депресия и тревожни състояния поне за сега няма. Но трябва да кардинални мерки, които са съвсем различни на поведението на правителството в България, да бъдат предприети възможно най-скоро. Това, което се прави по света, защото вашето предаване се занимава със света, освен с България, е, че здравното образование на хората трябва да се повиши чрез много широки информационни кампании. Все още се мисли, че това е някаква конспирация, че няма COVID.
все още се мисли, че ваксините не действат и така нататък и така нататък. Така че да се информира по подходящ навременен и систематичен начин населението е много важно. Обучението на личните лекари не само да разпознават тези състояния, имам предвид не COVID само, а тревожните и депресивните състояния и по удачен начин да насочват към специалисти тези пациенти, така че те да достигат до специалистите, възможно най-скоро, е от ключово значение. И едното, и другото, и третото, което също не се прави в България, е да се разкрият колкото се може повече звена за психологични и психиатрични грижи в общността. Не в психиатричните болници само, а в естествената среда на нас хората, така че да можем да отиваме, когато има нужда на консултация. Една минута ни остана, ако сме преболедували. По какво да разберем, има ли нещо, за което трябва да вземем мерки? Ами ако има безсъние повече от месец, ако има тревожно или потиснато настроение повече от месец, моят съвет е обърнете се към специалист. Кратко ясно. Надявам се, че все пак няма да се налага на повечето от хора от това. А защо 6 месеца след това е по-малко опасно или? Не. До сега имаше подобно проучване за 3 месеца. Сега разширява се срока от периода. Този колектив. Разбирам. И виждаме, че процентите се запазват. Тоест остава продължително във времето проблема и трябва да бъде лекуван. Правителството на България, новото правителство, трябва да вземе мерки. Защото 25 години политиката за психично здраве на тази държава не се приема. Благодаря ви. Ще следим тази тема с особено внимание. Говорихме до сега за душата, сега нещо за тялото. Бургерът за 20 евро стана хит в Амстердам. Любопитно е, че той е дело на шеф-готвач с звезди от Мишлен. Нощувката в този престижен хотел в Амстердам започва от $700, а за менюто се грижи шеф с две звезди Мишлен. Но се сблъсква с действителността, след като пандемията отнема гостите. Хотелите и ресторантите в Нидерландия превключват на доставки, а луксозният хотел започва да предлага бургери, въпреки че първоначално отхвърля идеята. В този период, в средата на пандемията, е нужно все повече въображение и гъвкавост. Няма значение какво предлагаме, важното е да е добро и да сме дали всичко от себе си. Макар и бургер, то е истинско кулинарно изкушение. Срещу цената от 19,50 евро клиентите получават 240 грама холштайн фризийско телешко, гарнирано с бекон от английска порода свине, отлежало сирене и битки брьош. Тъй като сме най-луксозният хотел в страната, бях скептичен, но страхотният ни екип успя да ме убеди. Единственото, което си казах е, че ако го направим, трябва да е нещо специално и впечатляващо. Така и стана. Поръчките започват да валят, но те не могат да компенсират загубите. А когато все пак гостите се върнат, кулинарната дилема е дали бургерът да не остане в изисканото меню на хотела за постоянно. Това беше всичко за днес, а и за тази седмица ще бъдем с вас и следващата. До тогава цялото ни съдържание на ваше разположение на страницата на БНТ и във Фейсбук. Желая ви много хубав уикенд!